Здравейте, мили мои, и добре дошли в поредното видео от поредичката на The Long Drive, дългото пътуване, или както искате там го наречете. За мен е огромно удоволствие, защото днес успях да намеря време. Казах ви, предните няколко епизода бяха записани на един път и реално не съм сярал на компютъра за да играя каквато и да игра от 3-4 дена. Това автоматично означава, че аз съм страшно ентусиазиран и развълнуван, че днес имам времето да седна да разцъкам тази игра и да деца вика с удоволствие, така да направим някакви нови. Дори покекнал съм се тук, качил съм се на високото, за да огледам какво се случва. И тук, освен няколко демонични заега, които виждате 1, 2, 3, 4, е там има някъде един кораб, който даже пети заек тук търчи. Общо взето, яко зайци, брат. Множат се като зайци, продължават да се множат, наврал как да слезна. И там една кула, която знаете, че аз няма да хода проверявам. Тук има някаква, не знам какво е това, я кажете, някакви пясъчни бурлица, нямам никаква идея. Но това, което забелязах сега е, че имаме тук едно ремарке. Предния път ми казахте защо не взе ремаркето, чел съм всичките коментари, само да ви кажа. Защо не взема това ремарке? Защото това ремарке, аз смятам, че това багажник на Плимата. Плимат. Такава марката на този автомобил, вие ми го казахте, аз не знам, ме прилича на някаква Волга, но да. Това е типичен американски мега-мега як автомобил, който аз чаках толкова време в тази игра, в който ще направим супер як. Защо не го взех? Защото смятам, че багажника му е супер голям и реално нямам нужда от ремарке. Като имам ремарке, става едно мята, едно чудеса, едно чудене, но дали не мога да качим. Имам ли? Чакайте, Павло, чакай леко тук да не събориме дъската. Първо да видим. Почваме с играта. Благодаря ви много, че се абонирате за канала. Стане се почти 2000, дори към записването на този клип сме да... Ни трябва още 15-18 човека. Предполагам, че до момента, в който клипът ще излезе и най-вече, може би утре, защото аз го записам днес е сряда, утре е четвъртък. Само да погледна, да. Най-вероятно вече сме 2000 човека, така че страшно много ви благодаря. Канала се взриви. Този канал, знаете, за вас го прави единствено за мое удоволствие и страшно много ви благодаря, че по някакъв начин показвате вашето внимание. Наистина много ви благодаря. Чакайте само да видя какво става тук. Аз мога ли да влезна в хладилника да видя какво има, брат? Така, видях, че се подава салама. По принцип, като се подава салам, не е много хубаво. Салама се подава, но в нашия случай салама, брат, е тръгнал. Мога ли да го взема? Така, тук я виждам, че имаме и... какво е това? Нямам представа, какво ще го оставим така? В смисъл, не знам дали е вода, дали е алкохол. Братле, отвори хладилника като хората и да покажем на тези хора какво има. Даже ако мога, защото съм мега здравия, брат. В смисъл, аз съм здравко здравия. Стой. Така, ще го вдигна то целият хладилник и ще видиме какво има в него. Отвен тези луканки, има ли нещо друго? Братле, а тук какво е това? Чакайте. Empty. Еми, някой е минал и е изпил тук всичко, каквото е имал. Фърляме шоколада долу, за да не трябва да се качвам обратно горе. Не! Шит! Качвам се, братле, качвам се. Това е много яко. Между другото, до сега не съм предполагал, че по този начин мога да се качваме. Не ми е дошло просто на къла. Това означава, че автоматично ще мога да се катерим по всякакви неща. Просто ще ги нагласаме тези дъски, за да мога да се катерим и да разглеждаме насякъде какво има, за да не пропуснем нещо. Така, сега, казахте ми, че мога да си монтирам задната седалка, това туалетна си клекам вътре. Аз предния път клеках в една друга туалетна, там в една кухня, не знам дали не беше тук или къде беше и изчупи, акото ми реално беше бетон и изчупи тази чиния, така че не знам колко е добра идея да го правим. Така, чакай, сега да минем тук, да вземем, ще се щупи ли? Братле, щупихме я. Брат, кой си качва тук на покрива дака? Кой си качва дака тук? Кво има там? Какво е това, бе? Нивелир. Я кажете, този нивелир трябва ли е ли за нещо? Нямам представа. Освен да дигна тук още една къща и... Сега, слизам тук, много съм гладен. Чакай малко, тук е много акта. Готовното е, че покрай актата има и за ядене. Затова ще хапна. Искам да разгледам много внимателно. Трябва ми масло. Трябва ми масло. Вие ми казахте отново, защото вие те пръснате с тези коментари, за което страшно много ви благодаря. Аз искам да влезна тук и просто да изгася фаровете, защото имам съмнение, че играта... Искам да излезна. Махни го това нещо, хвърли го така да продължава по пътя си. Довиждане. Мерси, чао. За затворя да не влезе някой плъх, някоя змия.
Така, я да видим тук, отваряме капачката. Отваряме и тази капачка, хващам и наливам масълцето вътре, за да мога да свежнем нашия двигател. Не знам с какъв двигател сме. Оп, обаче всичко е тип-топ. Има ли още масълце? Преклено малко, за да взимаме тази... така, затваряме го това. Така, затваряме. Така, вие ми казахте тук да направя една схема с гумите. Тук имаме газ, ойл, дизел и уотър. Вие ми казахте да махна гумите, за двигателя, т.е. колата да застане една страна, да изтече всичко, което има. Оп, сега тук ние имаме... какво имаме? Имаме газ. Колко газ имам тук? От това умешено с масълце, което не е много готино. Но не знам дали да не оставяме така нещата за момента. Да не бързаме. Така, дайте да хапнеме. Поне с хапването да сме окей, да си прибереме тук суджуците, саламите и шоколадите, защото без сладко не може. Къде му ти шоколада? Така, прибираме, пия малко водица. И за водата ми казахте, че мога да пия от чешмата, братле, като лягам под чешмата или като клякам под нея. Аз, повярвайте ми, никога няма да ми дойде на къл, това ще да го направя. Виждам, че имаме тиглич и ще се опитаме да закачим и това ремарке. Оставе. Се опитаме да закачим, само че искам първо да огледам гумите, дали са читави. Тази е добре, тази е добре. Тук от другата страна е тази, може да я сменим. С готиния таз, така. Ще взема тук. Тоест, чайте се взема гумата. Виждам, че имаме тук такава гума. Правим го. Хоп. Та отива за скраб. Аз се взимам тази и си я монтирам тук. Казах ви, искам тази игра аз да играя по най-възможно най-готиния начин. Имам предвид... Имам предвид най-практичния... Стига, брат! Къде избяга тук? Имам предвид най-практичния начин. Тоест, наистина, нещата се случват така, както би трябвало да се случват. Не знам, на мен така ми харесва. Предполагам, че... Въртлеко намери още 5-6-7 таса тук, да имам да си слагам. Ще е много яко. Така, отзивам тук катаната и почвам да режа, брат. Почвам да режа, защото тук почват да излизат първите броеве на Playboy на... къде си тук? Чакай. Тук под 18 да не гледат. Я да видим. Ето какъв е. What's on her mind? Какво е на къла? Какво е на моя къл? Вие знаете ли? Предполагам, знаете. Имаме тук фарове. Така, предполагам, знаете какво ме е на мен на къла, като видя тези неща. Така. Гъба, мъба. Много съм да намерим четка. Ето четка. Така, взимам четката, еквипвам я и отиваме да разтъркаме малко нашия звяр. И да видим какво ще стане. Ще му се появи някакъв цвят. Оп-оп. Стига, бе, братле! Толкова търкане за... Бягай, хвърляй тази четка. Толкова търкане за една врата ли само, бе? Той е син. Братле, не знам дали е син, но аз ако намеря някаква готина боя, как ще го взема? Защо има ако тук напай жената, бе, брато? Всичко е ако в тази игра. Това ли е мъркуча, бе? Това ли е мъркуча, бе? Братле, това ако е мъркуча? Ако това е мъркуча? Я да ви да само, това ли е мъркуча, защото вие ми говорите за това мъркуча от сумати време. Аз не знаех как изглежда. Братле, това е мъркуча. Мъркуча? А как точим от мъркуча, брат? Stick it in. И сега какво правим? Чакай, бе. Карвай мъркуча вътре. Ма не, бе. Не. Брато, мъркуча. Мъркуча. Имаше една песен, а пак ми това песни на къла. Смукача, опъни смукача, аз опъвам мъркуча, брат. Какво стана, бе? Моля да бутна колата. Моля да я бутна някъде тази кола, само не да обърна. Мъркуча, брат. Пикъп, стикин, Така, дай готово мъркуча, брат. Той като нещо живо тук, не искам да ви кам на какво ми прилича. Добре, ще го мислим по-нататък. Да го фърлим или къде да го фърлим? Айде в багажника да вземем мъркуча, който аутосейвинг имаме. Бахте бруталния аутосейв. Така, хвърлям мъркуча тук, който е жив, брат. Нямаме само да не ми изяде луканките. То ще се стъмни тук, докато гледам всичко. Мили мой, тук има някакъв... Това не знам какво е, бе. Това какво е?
Още масълце. Добре, добре, харесва ми си, имаме това го масълце. Ще го фърлим отзади в багажника, за всеки случай, защото не знаеме. То 5 литров двигател, дето иска 5 литра масло, дали няма да го гори. А това е резервуар, доколкото виждам, който е пълен с вода на 100%. Така, тук се заглеждам по акото и ще взема бекона, който е до акото. Не е много яко, но пък... Деве, брат, какво става? Съедно ще работя в някаква фирма за сучуци. Става много тъмно, но аз не мога да спра да оглеждам тук какво се случва. Има бензинче. О, четка видях, четка. Добре, харесваме. Ще продължиме да търкаме тук. Така, ще го сложиме. Предполагам, че в даден момент, когато бензина стане доста повече от водата, ето водата намаля, нещата ще се оправят. Тоест колата наистина ще тръгне да върви, а аз, за да не ви вада очите, ще влезна тук при моята дама, ще я взема дори. Мога ли да я взема? Как го бате? Как го бате да я взема? Не. Как да я взема? Дигни тук. Как да приближава, брато? Как да я приближава? А мога да я завърта? Братле, ти чести ли си? Скролчето, с скролчето, какво правя? Мув, ама друг път. Натискам го скролчето, искам да я завъртя. Тя в момента е в някакво много тъжно положение. Оставям я и заспивам. Ай! Докато спим, ще ви кажа, че наистина съм ви много благодарен. Не за друго, а за отделеното време и внимание, което вие ми давате посредством коментарите и гледането на тези видеа. Просто сте номер едно. Наистина. Аз не съм го... Чакай, бе, сейф. Наистина не съм го очаквал, когато започна да играя тази игричка, беше и така на майтап, защото наистина много ми хареса. Самия факт, знаете, аз обичам такива игри с автомобили. Така, о, тази четка е доста нова и ще търга здраво от тук по автомобила. Хоп. Чакай малко, само още малко да потъркам и тук да видя отзади какво става, брат, направо ще стане. Айди, айди, моля те, не се чупи. Щупи се, нали? Това беше. Е, братле, почти го направихме зверски. Хвърлям го това нещо, стига, не ми трябва. Айде, чао, довиждане, благодаря за отделеното време. Какво стана? Бъгна ми си мишката. Е, защо така става в тази ера? Тя да не ми спря тока, братле. Не, не ме спря. Добре, връщам се след малко. Back in the game, обратно се в играта, а мишката вече работи. Не знам защо така се бъгва, може би нещо заради играта. Това ми казахте, че с него допълнително полираме, фото сме измили. Сега не знам доколко го полираме и какво става. Чакай, защо отваряш вратата и пръскаш вътре, бе? Ти лут ли си? А може би, просто трябва да го оставим. То свърши. Така, то свърши. От тук имаше гъба. Чакайте, много неща има да правим в този епизод, а още дори не сме тръгнали на пътя, по пътя си, но имаш още един шоколад. Как съм го изтървал този шоколад, а? Как съм го изтървал? И тук ще го метна. А това какво е шоколад, че го едва ще хапна, вратле? Така, взимам гъбата. Ей, клипвам я. И отивам да разтъркам малко. Тук е да го потъркам. Така. Мале, братле, какво се случва? Направо ми е лошо, брат. Лошо ми е. Получавам... Чакай, свърши ми гъбата, братле. Хвърля я. Значи като хвърля гъбата и ми се бъгва мишката. Чакай малко, е спокойно, бе, спокойно. Мале, братле, каква кола? Значи, не знам дали забелязвате, но почти всеки автомобил от кабрито насам, кабрито беше мега изпънато. След това червения бус беше също мега изпънат. И сега в момента ще караме също този звяр, с който също ще го направим много изпърната. Няма случайни неща тук. Няма случайни неща. Всяко нещо, какво има тук? Има хляб. Мога ли да го взема и да го хапна? Тук имаме клавиатура. Трябват ли ми тези клавиатури някой ден? Ще ми потрябват ли така? Не го яш, бе. Хвърли го там. А, така. Така. Взимам това. Ще го хвърля и тук и него. Тъй. Взимам това. Ще го хвърля и него е там. А, така. Супер, добре, тук имаме резервна гума, която също мисля да взема, да има и ние ще я сложа. Тук сега ще видим вече какво има става, какво става вътре, защото до сега гледахме всичко отвън и той има супер много места. What? Oil full!
взимаме олиото. Маслото. Айде да не каже някой, че това, брат, е масло, това не е олио. За мен е всичко едно и също. Влизам. А това какво е тук? Беше празно, ако не се лъжа. Брат, само празно не е. Няма празно, няма празно. Тук в моите клипове. Всичко е винаги пълно. Тук изсипвай да видим какво става. Чакай малко, искам да ги виждам. Айде, чао. Затварям. Я да разгледам какво има вътре тука. Ако има малко водица, ама алкохол. Казахте ми, че алкохол ми възстановява кръвта. Са, не знам дали е така. Знам, че като пия алкохол и супер много ожаднявам. Но кръвта ми е пълна, така че няма да се... Ма, смисъл... Там има кола, бе, братле. Чай да изпия всичката вода на света. Чакай малко, бе. Има кола тук, бе. Леле, вие сега ще кажете, брат, ти защо не взе тази кола? Тази кола е най-яката на света. Аз тук прекарах вече 15 минути да си оправям автомобила, с който и дойдох. Какво е това, бе? Алкохолче. Не. Това какво е? Алкохолче. Водичка. Така, в тази суша и дизелче няма да пия. Мисля, че приключих с пиенето. Тук, кака ви пепа. What? Имаме калашник ли, бе? 27 патрона. Ръка. Гъба. И ей такива неща. А тук имаме гума и още бензин, брат. Тук е най-гнусното място, което и ще изкарам от тук даже. Чай да отворя. Така. Мале, братле, имаме колата, брат. Чакай, че имам сейф, бе. Чакай малко. Бързам. Какво ми мъргаш? Чакай малко. Патенци. От ли си? Аре, бе, тръкай, бе. Братле! Не мога, моля ви направо, не мога. Простете ми въодушевението, което имам, но... Братле, това е... Аз не съм очаквал в интерес на истината, че ще успеем, брат, да поправим тая кола, да направим толкова яка, колкото я направихме. Моля си, тръкна тук и огледавате всичко. Искам да е мега яко. А вътре? Мале, и тя стана и вътре мега яката. И тук е тази врата. Искам да блести, братле, да блести. Брато! Не мога. Не мога повече. Така, хвърлям го това нещо. Може ли да го хвърля? Айде, хвърли го. Хвърли го! По-далеч от мен. Така. Какво беше това? Това е празно. Така. Тук всичко е празно от тази страна. Гумата я взимам. Чакай, бе. По-полека. Така, гумата я взимаме. Отварям багажника. Искам да видите, гледай какво става, бе, братле. Гледай какво става, бе. Какъв багажник я маза. Мога да събера 3 кг суджук, гума и един бидон с нафта. Какво беше? Чакай малко. Ето, нещо направих. Аха, значи не ми си бъгва мишката, бе. Аз правя нещо, което не е готино. Чакай малко. Чакай да го нагласим това. Чай, че имам чуш, че ще взема някакъв пистолет и ще стрелям с него. Не знам това дали... Какъв блясък го е, брат? Аз нищо не виждам. Никакъв блясък няма. Не знам. Чай да, тук има кифла, която ще загубя. Тръгвам. Отивам. Да продължа. Трябва да видим и колата тук отзади. Имам сейф, който спича цялата игра от него. Имам бензин, който трябва да занеса до колата и да го вкарам. Братле, толкова много неща има тук. Това какво е? Хляб. Видях го с крайчеца на окото си. Още една гума, която не е за нас. Бате! Така. Леле, какво си мисля, че ще направим? Само останете до... развръзката на този епизод, защото толкова много неща, братле, аз не мога да... Я да видя само, имаме 20 литра, намалят ли другите гадори? Олиото на... Ойла вътре намаля, водата намаля, колкото повече бензин слагаме, толкова по-добре. Така, продължавам с вътрешността на този бар. Така, не съм сложил никакви модове. Чакайте сега, че се сетих. Не съм сложил модове, защото още не съм ги открил. Не знам как се слагат и все такива неща, за които ми трябва малко повече време, за да ги разгадая.
Затова наистина... О, още една четка, братле. Затова наистина имате търпение, ще го направим и това нещо, но трябва да отделя малко повече време, за да бъда наистина сигурен в нещата, които правиме. И за да знам всичко ще се случи от първия път, защото ако сега примерно направя нещо и ми се бъгне играта, остава. Бате, това беше много ръждясало. То от аз беше прекалено ръждясал. Не знам дали се заслужаваше цялото търкане. И тая джанта и тя не прилича на нищо. Тая мога да я търкнем с останалото от четката, преди да се изчупва четката. Да, добре, тя се изчупи вече. 2 tap F. Трябва да натисна 3 копчета, за да изхвърля ход съм хванал, брат. Най-трудната игра. Да, искам просто наистина да съм сигурен, че като сложим някакъв мод, нещата ще бъдат найс. Взимам още храна. Последно, обещавам наистина, това ще е последния сучук, който ще карам в багажника на то. Толкова як автомобил, брат. Толкова як автомобил. Айде, слагаме го. Затварям и отивам отзаде да видя този отзад. Какъв автомобил е, братле. И ще направим нещо, което ще се опитам да го направим. Но ще си хапна на бисквита. Замете си вие нещо за хапване. Тук някакви пръсти се подават. Какво има тук вътре? Легло. Мога ли да го дигна това легло? Братле, аз съм урод. Аз съм... Данков. Айде. Какво има тук? Има ако, шапка, гъба. Мога ли да взема тази гъба? Аха. Не мога ми стигне ръката. За първи път в тази игра. Играта не ми стига за... играта. Братле, говче, брат. Гов двойка. Има ли гориво? Има ли гориво? Няма гориво. Яра ви дигнаме да видим какъв мотор е. Няма масло и няма нищо. Добре. Искам да пробвам нещо. Значи, мога този епизод да прекараме тук целия на това място, но аз искам да пробвам нещо. Наистина, ще ме прощавате, ще ме извините, но аз имам огромното желание да направя една схема, която не знам доколко ще е възможна. Така, трябва ми още една гума. Ето я, тя стои тук и ни чака. Искам да направя нещо, което не знам дали някой някога е правил. Най-вероятно е правил, само че аз искам да го направя, без да съм го видял никъде. Тоест, аз го правя. Така, отваряме това нещо, след което ще вземем тези дъски. Следите ли ми е мисълта? Следите ли мисълта, въртле? Аз не съм играл 4-5 дена на компютъра и в момента вече правя такива неща, дето ще гръмне тук всичко. Усещате ли на къде отива работата, мили мой? Защото ще вземем американската кола, след като ми спайкне тук сейфа. Ще вземем американската кола. Имате глич, ще закачим ремаркето, ще качим голфа и ще го закараме, братле, голфа някъде по-напред в пътя, за да го стегнем, за да го направим да върви. Само трябва да внимавам да не шибна тук плимата, защото, брат, нямам какво да ви кажа повече. Тоест имам много неща да ви кажете първа, ще има много неща да ви кажа. Чакайте да нагласиме тук, си направя свой собствена фирма Репатрак тук да... Ей така, може да бутна само, искам леко, оп, оп, ето така, мисля, че усещате ли на къде отива. Сега това, което трябва да направим обаче, разбира се, и да видя, чакай малко, ето го маслото, което преди малко ми трябваше. Трябва да вземем малко гориво, за да взема и да запаля този звяр. Така, хоп, вода имаме, не е проблем водата изобщо. Чакай малко сега. 3 литра. Добре, сипвам го цялото. На американец всичко е тип-топ. Така. Ще изям още една. Тук като минавам ще взимам по една бисквитка и така да си имам за вкус. Трябва ми една кофа. Ето. Хоп. О, тя даже има 4 литра в себе си. Брате, всичко има в този клип. Кой повика, копо чука, веганика, вагедога. Да имаше едно време един човек, обикаляше Бате Данчо, се казваше. И той така по плажа крещеше, кой повика, кой почука, Бате Данчо, пак е тука.
Та, бате Данчо беше много така емблематична личност по бургаските плажове. Така, трябва ми малко бензинец, за да мога да го запалиме. Ще взема една туба, братле. Ей, сега ще направим. Ей, сега ще направим нещо, което може би трябваше да направя по-отдавна, а именно да сложим тубата тука. Така, отварям двете капачки, бро. Следите ли ми мисълта? Е, къде ме... Чакай, бе. Добре, ще изкараме тези неща от тука, защото за момента ще ми пречат. Така, преместия там. Взимам това маркуче живия, къде е прилича на змия. Слагам го вътре, как го стикин, го хаквам, го стиквам го тука. Фащам го от другата страна. И го... стикипвам тука. И тука почва да се празни. Как звучи? Приве! Чакайте да затворя. Така, тука почти останахме без нищо. А тука може ли още малко? Добре, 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 добре. Ще го изпразнаме целият резервуар. Защото така или иначе трябва да... стикин. И то пак останаха някакви работи тука, бе, брат. Добре, махам. Чакай, махни моркуча. Това защо го правим? Чакай, бе. Махни го, бе. Глед, сега какво остана. И сега моркуча остана за това. Омага, чакай, бе, брат. Махни го, бе. Махни го, махни го. Глед, сега. И сега тоя моркуч. Братле, моркуч е жив. Затваря го. Моркуч е жив, брат. Моркуч от него излизат някакви работи. Аз не мога да разбера какво там да я. Моркуч вече не е вкаран никой и той продължава да излизат някакви работи от него. Няма значение. Каквото такова. Сега, тая гнястука ще я сложим в голфа и ще го запалиме и ще отидеме да го... Но преди това, къде му е резервуара? То резервуара трябва да му е, разбираш ли, от най-гадното място. Сега тази гняз ще налееме тук. Цялата. Защото тя без това трябваше да изтегне. Даже мисля да източа от плимата всичкото гориво и да сложваме малко от другото гориво, за да може да... Как се казва, да отаковаме, бе? Да го поищите малко. Ще има малко масълце и бензин извътре, но не е проблем. Искаш да ми кажеш, че още наливам ли? Какво става? Аха, добре. Влизам да спа, защото вие не виждате нищо, макар аз да виждам. Докато малко играта сейф, разбираш ли? Така, заспивам. И на сутринта с нови свежи сили пия тук малко 7-Up. Това не е реклама. Паля. Той няма акумулатор. Бате, колко готино се кара. Братле, колко готино се кара това нещо. Чакай, чакай, трябва да го засилиме. Леко. Ха-ха! Братле ти! Вот ли си, само как да сляза? Как да сляза? Помощ! Чакай! Не, искам да сляза, бе. Не, бе, не на задната седалка. Искам да сляза от колата, бе. Искам да изляза навънка, бе. Затваряй тук това нещо, бе. Чакай, че съм забрал тук... отворен резервуара, ще тече всичко. Така, сега, това нещо ги тези неща ги дърпам. Това го вдигам. То не мога да дигна. Айде, не мога да го дигна, братле. И сега, нали сещате, че тези неща ще ми трябва за в бъдеще, а? Нали сещате, че ми трябва за това? Ще ги взема и ще ги сложа. Чакай да го завъртя. Звъни ми телефона, тук сигурно чувате как вибрира. Чакай.
бъл, братле. А лошо ме, честно ли казвам, наистина направо ще припадна, братле. Тая игра, това е най-яката игра, може да се направите. Абе, братле, колко е яка тая игра, ти от ли си това, което е направил, искам да го поздравя зверски много. Чакай малко, чакай. Оп. Ей гати контролите. Ей гати маняк. Не мога повече. Не мога, лошо ме. Чакайте се. Сейф тук имаме пак някакъв тежък спайк. Тобър куч продължава тук да повръща някакви неща. Аз мисля да взема това нещо, да го зова тук. Ма не мога да го сложа, защото трябва да изкарам тук. И да видя мъркуче какво полива, брат. Как да го... А, спря. Сега? Кога го хвана? Така, изкарахме всичко. Изтръсквам го, а трябва да го... What? Аре, бе, хвани го, бе. Трябва да го изтръскам ли, бе? Момчета, винаги си изтръсквайте, изтръсквайте мъркучите. Хе-хе, след като спрете да ги ползвате. Ха-ха! О, ге, брат! Така, отварям тук и започвам да сипвам, бро. Сега ще има малко бензин, ще има и малко масълце. Обаче пък колата няма да има вода, няма да има абсолютно нищо. Ще сложим 10, нали? Трябва и така да видим за какво става въпрос. Как ще запалиме, после прибираме си обратно. Така. Дай го това, затвори капачката. Завъртаме бидона пак да мога да си го прибереме. И живот и здраве, мога да отиваме да се намери друг бидон. Тук има перфектното място за бидон. Брат, ти сега поставяме джантата. Нещо, което искам да погледна обаче, преди да продължим, е дали мога да намерим тук друга малка гума с малка джанта. Защото, ето можеме, има една. Защото тук тези, които ги имаме, отпреде са много големи и ще имаме много голям проблем с управлението на на това ремарке. Сега, трябва ми още само една. И защо имам така лошото предчувствие, че няма да мога да намерим още една гума с джанта. Нали се имаме много лошо предчувствие такова. Тук има гума. А в коша имаше гума от мотор. Кво е това, бе? What? Кво е това, бе? Кво е това, бе? А, кофа. О, бъга. Тук имаше гума от мотор. Не мога ли да сложа? Кво правиш ти там? Я да разбиеме тук тези неща. Чисто... Чисто нов радиатор ли, бе? Добре, харесва ми. Ето е гумата с джантата. Мога ли да изкарам тази гума и тази джанта? Ще си получат ли нещата? Айде да я вземеш, бе. Айде вземи я, бе. Вземи я, бе. Не я пускай, бе. Дръж. Така. Са. Това ще е нещо нечувано, невероятно. Това е празно. После искам да се върна да взема радиатора. Нещо нечувано, невероятно, но гума от мотор ще ни спаси ли положението с това ремарке. Братле, слагам голфа, който работи, съм го сложил. Не мога, брат. Не мога, брат. Лошо ме. Ще стане ли това нещо? Мале, това ако стане, аз тръгвам. Ама гъ, братле. Не, това не е истина. Аз не мога повече да продължавам с тази. Сега много ме кефи, че има големи гуми, които могат да ни помогнат, ако евентуално намерим някакъв камион. Но минало ми се мисля да вече 30 минути се занимаваме тук с това нещо и мисля да се кача на колата, да запаля и да изчезвам от тук. Не знам дали ще намерим такъв цвят за плимата. Той, между другото, е най-близкият, който може да има. Имаме тук червен. Да го направим ли червен? Я да видим. Това е на 100%. Я да видим. Ще може да го направим червен. Не знам какво ще стане. Омага, братле, всичко се получава, направо нямам думи. Може би още малко. А, то свърши. Добре, добре, обаче тая има още едно червено. Братле, чакай. Айде, бе. Що не мога го целя? Остава. Няма как тук, врато, да не свети червено, където... къде бе тук другата боя? Питам. Дай го тук. И тя е на 100% братле. Чакай, че много бе трудно да ги въртя тези неща тук. Айде бе, братле, въртни с тази крива ръка. Дясната ръка и тя ти е лява.
Мале, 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 пръскай. Пръскай, мале, какъв блясък постава. Е така. Само дето, това е някакво оранжево май, бе. А? Това е някакво оранжево, бе. Няма пръскам повече. Защо е такова, бе? Не е ли същото? Е, братле, не е също. Добре, търсиме червена боя, ще се намерим по-нататък, за да го наситим още да стане по-як. Тръгваме, моите момчета и момичета, тръгваме, разведете ли? Чай да дръпам тази ръшна. Няма да я дръпам още. Тръгвам. Чакайте, изпикавам се тук за късмет. Вижте го този заек. Ела си изпика на главата. Идваш ли? Ще дойдеш, ама аз тук маркирам ти. Маркуча, щях да забравя. Докато поливам с другия маркуч, ще аз забравя маркуча. Това ще да правя после с един маркуч, който не мога да ползвам за този, за нещата, които мога да правя с този маркуч. Не знам. Това ако не е секси, пак на. Така. Айде, първа. Ръчната да дръпна. Айде. Що попръцва така, бе? Що не мога включа на задна? Стига, бе. Как? What? Имам проблем. Объркани са ми. Чакай. А, разбрах. Защото е... О, брато. Защото е... Бате, сега ще ви обясня. Така. Дърпай ръчната. Излизам. Понеже е автоматик, а искам да излезна. Това не е на добре. Аха, улегна. Бро. Ама ходи, чакай, къде е тази боя? Понеже автоматик, като дадете назадна, понеже аз съм го направил на менюалто, на ръчни скорости, къде дам назадна, не давам газ, гъстъм е спирачка. Трябва да дадам спирачката, за все едно давам газ, т.е. обръща педалите. Общо взето, това е цялата работа. Мога ли да бъде съм тези работи, оранжеви? А? Нещо? Някой? Нещо някой да каже? Не. Обаче как димим, братле, не ме интересува. Тръгваме. Чакай да ви, искам да видя как тръгвам. Чакай, че съм ръчна, бе. Не мога да повярвам, бро. Чува ти си. Чакай, че ще се блъсна. Ето, сега давам, натискам спирачка и пускам съединителя. Така, мимо е 38 минути по-късно. Аз ще справя тук само. И ще искам да направя просто една снимка. Бърза. Най така. За да имам за тъмнейл. След което маля как дими ме отзаре. След това влизам вътре и давам всичката газ. Усилвам се с жалките, за да мога да чувам как мърка това пепче. И му сипвам, бро, всичката газ. Защото гледай какво става, брат, тук отзаре леко. What? Кво стана, бе? Защо така занесе, бе? Айде, давай. Айде. Мале голфа, брат. Чакай да спра. Тък му тръгнах. Кво става? Нещо стана ли? Освен, че голфа излезе, братле. Голфа излиза, брат! Голфа пада! Стой! Не! Това не е хубаво! Дъпни ръчната! Това не е хубаво! Нещо става! Всичко беше преклено хубаво до този момент! Чакай да хвана тук! Мога ли да хвана?
Не бе. Не бе, чака. Братле, нещо става. Къде фръкнаха тези неща, бе? Чакай, бе, голфа ще изхвърча, бе. Чакай, бе. Братле, това не трябваше да става никога. Вратата! Вратата падна! Вратата падна, бро. Не мога. Мога да влезна в голфа. Чакай. Голфа потъва, момчета. Помощ. Искам да влезна. Голфа потъва някъде. Чакай. Нищо не виждам. Голфа потъна, момчета. Съжалявам, но голфа наистина потъва в нищото или маркето и то потъва и не мисля, че мога да го спася. А много исках. Наистина много исках. Въпрос е... Добре, знаете ли какво? Понеже вие ми го казахте това нещо, направо ще направя свидетели. Къде ми е... Имаме скриншот. А къде ми е последния сейф? Къде ми е последния сейф, братле? Вие ми казахте след всяко тръгване да сейфам, обаче тук имам някакъв сейф, който не знам колко назад е, брате. Мога ли да излезна от колата? Мога. Рип голф. Рип голф беше твърде хубаво, за да е истина. Стига, бе. Съжалявам. Зверски съжалявам. Тръгвам си. Просто... Това беше най-слабото, което може да се случи, братле. Довиждане на голфа. Наистина много ми се искаше да го направим. Страшно съм разочарован, наистина, казвам ви. Обаче това, което виждам в момента е, че плимата върви на гръм с 100 мили. Това не знам, сигурно са към почти 200 км. Така, четвърта. Тоест, въпреки всичко... много ме яд, бе, братле! Как така, бе? Как така, бе? Много ме яд, бе. То беше много нестабилно. То оттам тръгна цялата работа. Може би нямаше да се получи, защото наистина беше... Беше зверски... What? Кво е това, бе, брат? Кво преди така, бе? Кво прътна така, бе? Братле! Стой! Гума ли пукна, бе? Дръпни ръчната! Кво стана, бе? Гума ли... What? Гума ли пукна, бе? Не ми казвай, че пукна гума, бе. До сега не съм пукал гума, бе, брат. Какво прътна така, бе? Та гума е добра, бе, какво? Нищо и няма на гумата. Момчета, в този епизод стават някакви нелепи работи. Лели как пуши това, вижте го. Ужас. Ага. Как ми фръкна гумата? Защо така, бе? Нещо, някоя физика стана. Нещо, може би не сме били да скачили ремаркето ли. Не мога да разбера. Но нещо се случи. Така. Гася. И фаровете гаси и лягам да спа. Нов ден, нов късмет, се казали хората. Напишете долу в коментарите къде изгреших. Дали просто ремаркето беше супер нестабилно или аз избързах. Братле, нямам километраж. Чакай, бе, той километраж е тук. Зозо, ела тук моето дете. Та тук къде си забиш, то ли си сложила колана? Мале, отзаре, дали ме всичко в багажника? Я да видя, бе. Добре, всичко е тук. Гориво имам ли? И пах ти как ми спича на тези сейфове. Тук някоя капачка да се отворила. Братле, друго си американеца как боботи. Така. Тръгваме.
Може би някаква е физика, колата мислиш, че сме закачени за ремаркето. Не знам какво точно стана, но не беше готино в никакъв случай. А може би просто като дигна 200 км в час и тая стара джанта тук не издържа и се къса. Не знам, не знам. Сега ще видим. Влизам в колата, давам газ, на четвърта сме и летиме с 100 мили. Вие ми казахте, че това са мили. Летиме с 100 мили и продължаваме напред. 45 минути по-късно от започването на този клип. Мили мой, точно това е момента, в който да ви кажа отново благодаря ви, че се абонирате. Предполагам вече към момента, в който гледате това видео, вече сме минали 2000 човека в YouTube, което за мен и за моят скромен канал и за моята скромна личност е наистина много. Коментарите, които пишете, са безкрайно полезни и наистина ги чета с удоволствие. Опитвам се да отговарям на всеки един от вас, все още мога, тъй като те не са чак толкова много, но наистина много ви благодаря. Леко! Ей така, като говориш, брат, като караш и говориш, чай да видя всичко наред. Всичко наред ли? Всичко е наред. Брони, мрони, нещо. Няма, братле, на този танк няма какво да му се щупи. Много пуши, но това е в реда на нормалното. Продължаваме. Надявам се без повече сблъсъци. Айде на четвърта. Там горе какво има? Къща. Отивам. Ей, сега ще завиеме да видим какво има там. Как ме яд за голфа. А голфа вървеше много добре. Напишете отдолу в коментарите, коя е най-бързата кола, която мога да намерим тук. Знам, че има модове за скорост, но от тези коли, които са тук, коя е най-бързата? Дали голфа не беше бърза? Ми се струва, че беше бърз голфа, защото му давах първа и втора и така хубаво вървеше. Направо беше като стрела. Не казвам, че тук как ми пада FPS-а, брат. Както пада този хладилник. Така, слизам. Какво има тук? И имаме трабант. Тая реплика, брат, е много притеснителна между другото. Айде да използваш нещо друго. Айде малко да се успокоим, ако обичаш. Защото искам да разгледам, брат, още 40 минути сигурно ще разглеждам тук какво се случва. Защото то, ето имаме... я да стрелям малко. Я чакайте, имам тук калашник. Пат, пат. Ето, това е нашия двигател. Това е на Плимата двигателя. Така. Тук има шоколадче, аз виждам, че съм зверски гладен. И... нещо стана. Аз съм... просто трябва да акам. Просто трябва. Просто трябва малко да попръцкам. Така, стига толкова. Сега вече мога да си хапна. Това също вие ми го казахте. Искам просто да видя това дали ще запали. Добре, не че ми трябва. Наистина не ми трябва. Тук има фарове. Тук има гуми. Това какво е? Празно е. Не ми трябва. Опитах се да взема вече едно такова, не става. Ойл. Взимам ойла. Взимам масълцето, защото видях, че малко масло сме изгорили. И ще ми трябва тук. Видях, че има една червена боя, братле. Така. Отваряме тази капачка. Ето. Може би 100 грама. Някъде сме ги изгорили по пътя. Оп. Така. Което пък означава, че мога да взема това нещо и да го сложа тук още и да затворя. Така, отивам да търся за ядене. Какво става, брат ми? Какво става, брат ми? Какво става? Потрепваме с главичка, а? Потрепваме с главичка, а? Какво е това? Алкохол, брат. Тук това е бидоня му. Ето. Ето, веднага. Веднага почвам да работя по американеца. Хоп. Тая джанта повече не искам да ми прави проблеми. Търкай, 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 моето момче. Търкай, тази тук е перфектна.
Тази тука не ми харесва. Търкай, моето момче. Така. Окей. Готови сме. Фърля го това нещо. Ще намерим нещо за хапване. Тук има гъби. Тук има още една четка. Какво става, бе? То докато нямаше четки, сега, врато, има четки под път и над път. Ще сложим отзад да си имаме. Я да хапна, бе. Тъй тъм съм отворил. Да пие на малко водица. Имам ли вода? Имам. Няма страшно. Така, имам ли? Абе, 10 литра имам. Ще я запазим сега. Така. Тук видях една боя. Лелек, то колко неща има за разглеждане, брат, аз се оплаквах в предния епизод, че няма какво да разглеждаме. А то, брато, тук в момента има толкова неща, които искам да разгледам и да направя, че направо нямам, не знам откъде започна. Ето пак имам аутосейв, който, брат, така ми спича играта. Що ми спича така играта, като има аутосейв, не знам. Алкохолче, пистолет, не ми трябва водичка. Така, изпивам я, още водичка. Просто трябва да се използва всички ресурси. Това е като една. Това е следно да играете някаква стратегия или. Да, ето. Върни го това бе. Следно да играете някаква стратегия и просто трябва да използвате всички ресурси. Не, това не е така просто да седнем тук и да правим някакви дивоти. Не, всичко трябва да е изпипано до последния детайл. Така, това е нещо повече. Не ми трябва. Тук изгледахме отгоре. Какво е това тук? Какво е това? А цигари? Не. Една цигара ми стигаше за то. Братле, то докато нямаше мъркучи, сега насякъде мъркучи. Всичко е един мъркуч. И хладилници. И хладилници, и хляб и шоколад. Шампанско и сълзи. Шоколади и... Тук какво има в багажника на този отравант? Естествено нищо. Той пали ли бе? Я не сме го пробвали. Просто да пробваме. Не. Добре, не че ме интересува, но... Ай така, ще си хапна малко. Къде е червената боя? Имаше червена боя. Сега искам да я намеря. Видях я някъде. Мисля, че беше... Ето, шоколада върху гумата. Да се разтапя. Къде беше червената боя, бро? Ето я. То мъркуче ни трябва ли? Тук има още един мъркуч. Аз ви казах, докато нямаше мъркучи, явно по-напред в играта. Айде, бе, брат. Пак с дясната лява ръка. Оп. Оп, сега малко така. Много ме е трудно. Много ме е трудно. Предполагам, виждате тук в долната камера как аз се опитвам по някакъв начин да намеря вярната посока на това нещо, но не, то няма вярна посока, въртле. Ей така. Това е вярната посока. Я да пръснем малко, ще стане ли червената гръмотевица още по-червена или това е... Стана още по-червена, въртле. Това ще е най-червената кола във всички поредици на тая игра. Ето, преднека. Чакай, че се едно заваряваме, брат. Ха! Аз заварявам боята. А така. А тавана? Не, тавана явно на тази кола си е фабрично. Шит, братленце. Мили мое, вие сте номер едно. Аз нямам повече какво да кажа. Така, тук този хлебец мисля да го взема и да го опропасте, като го изям. Има ли нещо друго? Синя боя, бля. Борче. И тук гъби. Гъби, не. А това какво е, бе? Бензинец, да. Бензинец мога да сипя. И след което не мога да си качиме горе, защото тук няма дъска. За да си качиме, но пък по-добре може би, защото не ми се бави повече. Ето като слагаме гъщица и олиото, брат, намаля. Така ли? Навътре. А тук има двигател, братле. Има двигател от такъв звяр. Много ми се иска да го взема и да се направи някакво извращение. Къде да го сложа? Къде да го сложа този двигател? Той как тече, братле? Той как тежи, няма къде усложнение, стига глупости, продължаваме напред, защото искам да се движим, да покараме още малко. Така,
Ръчната. Братле, как свети това нещо? Сега днес следващото, което трябва да намерим, е да се намерим тащата. Те тук, брат, всичките тащата ни фръкнаха, но трябва да се намерим тащата. Може да по тези коли, дето бяха там, имаше тащата, а на мене просто не ми се търси, а там има кораб. Ох. Не бе, брат. Не бе, не бе, не така бе, айде малко по... Айде малко по-спокойно вече, така, наистина да... Тая кола е много бърза, искам да ви кажа. Тая кола е мега бърза. Така. Моля ви само да погледнем тук, да не ми фръкна, тук съм и в краката, и Зоза, и жената, и... Всички са в краката ми, така, трета, четвърта, и продължавам смело напред. А, жабката... Нямам нищо, мога да си сложа между другото в жабката един салам. Или нещо за хапване и да имам... Аз не мога да я карам, брат ли, тази кола. Тя е толкова бърза, че... Чакайте, че ме засърбя тук вътре нещо. До маркуча! Ха-ха! Леко в стълба! На четвърта съм, карам си. Я да видя. Ей така, отвънка малко. Знам, че е доста по-тихо така. Оп, къщичка! Това даже не е къщичка, това е... Брат ли, какви спирачки има това нещо? Направо натискам, даже ще дръпна и ръчната. This place wants me to be here. Ела бе. Ела бе, брат ме. Брат ме. Айде. Това какво е? О, тук ми трябва... Така. Леле, как дими ме. Леле, как дими ме. Чакай да загасе и да сгасе и фаровете, да не взе... Да не забрай си борчето там. Да не вземе, братле, да... Кво е това са? Чакайте, тук преди малко научи, че ми изпаднаха половината луканки, но не. Всичко е наред. Я да видим какво има тук. Тая колонка, като е толкова яка, моля се, сипеме газ от нея, не можем. Имаме манджа, имаме... Мотор тук. Това мотор не знам за какво е. Вие кажете за какво е. Казахте ми между другото, че има някакъв японски камион. Аз наистина нямам представа. Имам храна, не ми трябва. Наистина не знам кой е той японски. А те 100 са две тук са си клонирали в вратал. А това какво е тук? Ето то, това е... Не мога да я взема. Не мога да я взема. Знаете ли какво мога да... Мога ли да отворя? Мога. И знаете ли какво ще направя? Ето. Вие вече знаете какво ще направя, защото аз съм практичен. Защото аз съм... аз съм много в играта. Така... мога... Само да стане. Хвани го и другото. Братле, затваряй капачките, вземи маркуче. Вземи маркуче, е! И го изтръскай. Така. Ха-ха! Братле, маркуча, мой приятел. Така, взимам. Шш! Къде идваш от храсти, бе? Заек. Ето, хоп. Пак имам сейф, брутален. Брутален сейф, тая игра никога няма да крашне, защото с тези брутални сейфове. Ето. 15, 14, 13%, съвсем скоро време ще изчистим маслото и ще имаме само бензинец вътре. В то зверски автомобил, който на мен много ми харесва. Така, затварям го тука, мили мои, затварям тука и тая врата и ви казвам, че това ще бъде всичко за това видео. Ако ви е харесало, наснете лайк, оставете коментар и не забравяйте да се абонирате за канал, ако искате да гледате още много други клиповете. Първа, продължаваме, за мен е огромно удоволствие да запиша така винаги, когато имам време. А... Вие бъдете добри, бъдете отговорни на пътя и ще се видим на следващото видео. Благодаря ви отново, че сте тук и харесате това, което правя. Чао, чао! Айде!